Проливните дъждове и наводненията нанасят ежегодно непоправими щети на обработваемите и необработваемите земи. В природен парк Русенски лом стихиите имат и съзидателна сила. Покрай река Бели лом в село Нисово разцъфват нови видове. Заради това, че миналото лято беше много дъждовно, реката е пълноводна, заляти е ливари, в момента имаме съвсем друго место обитание. Това жълто красиво растение е блатен ирис. И го има благодарение на водата. Ако не бяха заляти тези ливади, растението го няма принципно тук. Блатният ирис е многогодишно тревисто растение, разпространено в Европа, Азия и западните части на САЩ. Красивото цвете е полезно и за водоемите, защото намалява органичните вещества и водораслите. Блатният ирис пречиства водата, тъй като поема тежките метали чрез корените си.